И здравейте всички, аз съм Далина Мания Броци. Това е третия епизод на Don't Starve. Да. В този епизод... Чакайте, аз го справих. Спир трябва да се направя. Трябва да му пръчки. И трябва ми още 2-3 пауна, за да се направя едно въже и готово. Само ще направя спир, само рефайне тук. Сега трябва да съм до къщата, за да рефайна въжетата. Окей. Имаме си копие вече. Сега ще направим. Да видим на Science. Метър мисля да се направим. Мами трябва... не, аз имам дърво. Окей, обаче ми трябва още голд, затова хващам кирката и отивам сам. Трябваше. Аз имам вече едно. Не бе, не искам да бия камъка. И аз така малко изкопвам. Окей, вече може да си направим интерконектор. Сега да отиваме към холма. Става и вечер, ще си изядем едно кюфте. И сега сложим wind термометъра. Къде може да се сложим? Не, нищо тук. Тук трябва да е. Тук е идеално. Окей, малко е студеничко. Сега сложим, ако сложим... трябва ми дърво. Или мога да го поддържам с шишарки. То нищо не стана. Сложа такова. Един кирлив огън не стана като хората. Взема дървоаре. Взема точно за една дъска. То толкова ще ми падне, де. Ето и сега ще взема лопатката и... готово. Това е огън сега. Да се така нещо.
видя какво да се направя. Амбрела, чедърче. Хитстоун, кой е това? Въдица, мога да се направя. Обаче първо ще ми трябва една броня. Опа. Ето. Тя трябват ми пръчки и 8 такива. Трябват ми пръчки и 8 трева. Хамбат, не знам кой. Футболен шлем. Интересно. Сега трябва да отидем за трева и за пръчки. Я видим на къде не сме ходили, наляво не сме. Малетка много пръчки имало. И много трева. Има и заешки дупки, идеално. Мога да си направя едно капанче. Айде, ще се го направиш. Супер, вече си имам зайче. Така. Значи, трябват ми още пръчки. Да видя. Значи, трябват ми 8 още трева. Още 8 трева. О, савана! Тук не съм бил. Сега ще си направя броня. Окей, готови сме. Обаче ще трябва да си оставим раницата в холма. И ще си отсека едно дърво. И да се приготвя една дъска за вечерта. Пуйка. Ако изляза отзаде. Ей, обърна се. Чай ги умъртвим зайците. Кой дропна? Не. Влез там, влез там. Гледа го килна той. Умри, бе. Yes. Супер, вече имам една пайжинка. Малко прачки да си посъбера. Пуйката.
Да се прибирам. Така ще ги изям направо морковите. Добре. Така. В тя пък дъската ми е ето тук. Така. Те се чудя какво ли са. И сега ще съберат 4 трибичка. 4 трибички по-скоро. Арбе. Още 3. Так ми трябваше една боровинка. Насам имаше още една. Окей, сега трябва да се прибера в холма. Нагоре. Сега се сготвим. Така. Какво ще да правя? Е това. Това не знам кое е. Нещо като барикада ли е? Кое е? Не знам. О, пораснаха. И аз пораснаха. Станаха кюфтенца. Мисля, че имам 2 вече. Да. Не знам, това... Е, тук май ще го... Надолу ще го сложа. Ето и. Тъй, идеално. Аз не знаех кой е това. Ние така си го направих рандом. Няма да изле... На следващия ден да си направим честче. Да си сложа само това към огъня. И ако импвам копието и бронята. Защото от 6 ден до 10 те нападат върколаци. Ама аз мисля, че 10 ден ще ме нападнат, ама за всеки случай да бъде. Да видим какво да си правим сега. На Science, Lighting Rod, не знам кое. Не, това Drying Rack ще си направим. Ама следващия епизод. Bird Trap. Може да го направя. Не знам, аз тук и стана ден. Аз не знам. Може да се паднат на различни неща. Сега ще си направя чест. Обаче първо да си направим още една брадва. Оп. Не бе.
Така. Ще ги засадя малко. Така. Точно. Мога да си направя чест. Да си вземем раницата и така. Шрапнем. Така. И сега чест. Ето. Така, оставяме това. Това. Какво друго да оставим? Не, това ще е в мен. Факлата ще оставим. Или... Ай, опа! Коста, бе! Хабя си факлата само. Трябва да подпаля малки... Трябва да подпалят 2 дръвчета. Мънички трябва са. Тук ще се подпалят. Това ще подпалим. Така. Кое да подпаля, кое да подпаля. Това. Те и без това са малки, не ме е грижа много. Искат да се палят. О, не, о, не. Не са пали, не са пали. Yes, браво. Чай се, брато. О, не, чаркола. О, магъе. Добре. И без това точно 2 ни трябваше. Обаче малко кръв ми... не, никакъв. Така. Сега се приберем. Също за драйн крак. Какво друго ни трябваше? Пръчки и трева. Пръчки. Ето трева. И пръчки. Заек се е фанал. Чакайте само да видя. Това ще го вземем, т.е. така. Сега да видим. Чай сега. Ето ги. Значи... Не това. Трябват ми още 8 тревичка. Набързо трябва да ги взема. На картата тук има много трева. Така. Още малко остана. Yes, точно. Сега се приберем. Така. Трябва това дърво да си го взема.
паяк. Ето, трябва ще се вземем. Така. Да се засадим до нас. Ето, ще засадим. Така. Не знам къде да бъде. Ето тук идеално. Супер! Така, и това беше от мен. Надявам се да ви е харесал този епизод. Абонирайте се, лайквайте, пишете коментари и чао!